Здравейте хора, днес ще отворим 5 Legendary Star Drop. Да видим какво ще се падне, защото ми е интересно много. Време е за 5 Legendary Star Drop. Първия Legendary Star Drop Уау! Имам скин на Бул! Имам скин на Бул, това е много добре. Дано сте ги видели. И другия ми Star Drop. Вау! Моля ти се, някакъв герой. Герой! Не искам на Драгула! Малко ми ще да се състана. Този як. Добре. И последния ми. Скинът на Макс. Ще си го сложим. Това беше хора. Добре, ще се играем на момента. Браво на нас. И да видим, пишете долу в коментарите какво ви сте получили. Много ще ми интересно. Бай-бай!